Дистанционно ще се проведе редовното заседание на Общински съвет Враца. Поради увеличаващите се заразени с COVID в областта и положителните резултати на двама общински съветници, местната управа взе решение сесията да се проведе онлайн в реално време. С цел спазване на противоепидемичните мерки, съветниците ще заседават на 27 октомври дистанционно чрез уеб-платформа. Началният час е от 10 часа. Председателят на Общинският съвет уточни за ERM TV, че ще осигурят максимална публичност на заседанието.